когато подготвяте филм, по какъв начин избирате темата? Мислите ли, когато правите филм, че това е филм, който ще се показва на фестивал, който ще... Разказваме истории, защото нещо ни чувърка отвътре и искаме да разкажем една искрена история. Това е истината. Не си казваме, бе сега трябва да направим един филм за фестивал или за или каква си публика. Просто нещо те ровичка така вътре, нали, ти трябва да го извадиш. Това е начинът, по който действа. И градиш това, като да трябва да се храниш всеки ден или да дишаш. Кое е най-голямото усилие, ви се налага на вас да направите, за да направите един филм? Говоря чисто за самия процес на филма. В самия процес на правене аз не изпитвам усилия, така мога да кажа. Тоест, чувствам се запален през цялото време, когато мога да пиша, да снимам, да подготвям филм, да монтирам. Тоест, няма усилия в това. Човек гори с това и то ти взема цялата енергия, цялото време. Така че не е усилие, то е, както казва Ралица, необходимост. Най-много, което ме мъчи, е чакането да може да почне човек да си прави филма. Тоест, от момента, в който сценария е готов и ти си сигурен, че това е историята, която искаш да разкажеш, до момента, в който успееш да намериш финансирането, това нещо да се случи. И когато минават години, това неминуемо отнема от вътрешната енергия. По какъв начин могат да се върнат или да се научат младите хора да ходят на български филми, не само на български, но на филми, които не се стрелят и убиват и да скачат по покривите? Да. Ами, аз не знам как се възпитава публика. Не мисля, че е моя работа да знам как се възпитава публика. Предполагам, че трябва да сме, може би, малко по-активни и ние от гледна точка на това да настояваме нашите филми да бъдат показвани. Сутринта имаше пресконференция в София Филмфест и аз това нещо, някакси си мислих с нощи, вчера, онзи ден, че има филм, който съм направил, освен този документален, който искам да покажа и да се срещне с хората. И съвсем сериозно, това е абсолютно сериозно нещо, което съм решил, да купя проектор и екран и да тръгна по по-малките населени места. Даже си извадих списък с 450 читалища в България, на които да пиша и да предложа този филм да бъде показван там, така че този филм да се срещне с публиката. Ситуацията в държавата е такава, че сякаш всеки трябва поединично да се спасява, което е много жалко. За мен, аз приветствам твоята идея. Мисля, че това е чудесно. Аз бих се включила. Има всякакви вкусове, нали? И всичко трябва да съществува. Както по-тежки филми, така и по-комерциални, нали? Но това е като някой обича джаз, друг обича Бионсе. Имаше преди няколко години, си спомням, Ник Кейв трябваше да получи награда на MTV за музика и той отказа да я вземе. Каза, не мога да се сравнявам. Това не е бягане на 100 метра. Тоест, всеки е ценен с това, което прави. С собственото си светоусещане, всеки творец. Няма единен измерител на това, кое е най-добрия. Абсолютно, в изкуството да, наистина така. Изразните средства са за... И аз съм мисля, че никой от нас не се бори за това да е най-добрия. Абсолютно, те са просто различни. Това е като наистина да сравниш една скулптура с една картина, ми те нямат нищо общо като изразни средства. Или Металика с Бионсе. Ми как?